Било лето 1885. Една бедна вярваща жена, дето хората знаели като баба Митеница, сънувала чуден сън. Сънувала, че насред село, там дето текат изворите, има потисната икона. От тук насетне душата на старата жена нямала покой. Дигнала се до кмета, молила за помощ, но помощ не идела. Всяка нощ, щом месец изгреял, баба Митеница отивала при изворите. Нагазвала до колене в студената вода и пълнела шепите си. Слушала е как шуми, чувала е как кипи, усещала е как напира да излезе от сърцето на майката земя. Скоро старата жена се научила, че българският княз Александър ще пристигне с трена в съседното село. С болка в сърцето и вяра в душата, отишла тя да срещне знатния гост. Разказала на княза своя сън и го помолила за помощ. Той изпроводил баба Митеница със здраве, а до кмета изпратил писмо да се помогне на тая жена. И чудото станало. Мало и голямо се сбрало. Започнали да копаят, а баба Митеница не спирала да се моли. Изведнъж бликнала вода и издигнала иконата с образите на светците Петър и Павел. Мястото нарекли Аязмо, а водата Светена. Не след дълго добри хора построили параклис и всяка година в нощта срещу Петровден вярващи и болни идвали да нощуват в храма. Пиели от лековитата вода и шепнели своите молитви. А водата сякаш ги чувала, вълнувала се и избликвала с нова сила. Легендата за баба Митеница и до днес се предава от уста на уста, а хората не спират да вярват, че светиите Петър и Павел бдят над тях.